Здравейте, аз съм Станко Томов, вие гледате Music Space TV, с мен е една част от група Фанагория. Здравейте, момчета! Искам да ви попитам как започна приключението с група Фанагория и как вие попаднахте в тази група? Аз ще отговоря. Веднъж при 13 години се събрали Сашо Балдегара, който така е известен в метал средите, и Блеки, който се казва всъщност Никола, известен като Блеки, и се направили Фанагория заедно с още някои човека. След 13 години история сме от основния състав, се останал всъщност само Блеки, и ние сме от 2005 в групата. В момента имаме бас, клавир, още една китара, вокал, 6 човека сме и работим здраво. Да правим само авторска музика вече 13 години. А тъй като групата се казва Фанагория, има ли някакво привличане към прабългарите и трябва ли изобщо да търсим такова нещо? Ами по първоначален замисъл най-вероятно има. Ние не сме от тези, от създателите на името, но би трябвало да има, да. Доколкото знаем, има. Тъй като вие имате и етно... Да, тъй като вие имате и етно звучение в песните, така че мисля, че това допълва концепцията. Етно звучение държим на български тип музика, в смисъл с, ако можем, български елементи, български текстове, когато е възможно и когато има вдъхновение за това. Правим песни с български текстове, на английски, вкарваме етно елементи и класически елементи също в музиката и така. И най-вече искаме да се асоциираме с това, че сме българска група. Затова името е... може би класически българско по някакъв начин. Да, наистина е автентично. А между другото, като споменахте всичките тези стилове, трябва да ви питам какви музикални течения намират място във вашите песни, за да не се определят точно като един стил. Наистина стил е трудно да се определи. Като цяло членовете на групата, клонят от блуз до дет метал, слуша се абсолютно всичко, смесва се абсолютно всичко с народна музика. Той слуша доста блуз, аз слушам доста по-тежки стилове, но като цяло ние може би да сме направили кавър до сега, защото не можем да намерим песен, на която и група, на която шестимата да сме фенове едновременно. Добре. Слушаме различни стилове, но това при някои групи, нали, рано или късно довежда до напускане на членове или до разпадане, но при нас е някаква спойка и може би затова... оттам и ни идва и характерното звучение. А мислите ли, че това е бъдещето пред тежката музика, вече да не е един стил, а да се обединяват и нови алтернативни? Това е и настояще. Настояще, да. И ние не можем... повечето групи, гледам, че се ориентирали в някакви стилове. Ние не можем да го направим това. Всъщност не мога да председаря плюс или минус. Трудно се прави албум с 7 различни песни като стил. Но ще опитаме. Ще опитаме да го направим в най-скоро време. Ами ние ви пожелаваме тогава наистина да успеете, а вие слушате наистина интересната музика на група Фанагория в Music Space TV с мен Станко Томов.